Господи, гледам старите снимки на дядо и неговите приятели от младежките години, рошави глави, сини анцузи, топка под мишница и усмивки до ушите. Представяш ли си, Боже, как веднъж на Гергьовден се събраха в нашия двор и вместо мач решиха да играят футбол с диня. Разпука се, всичко стана лепкаво, баба ги гони с кърпа, а те се свият до сълзи. Мъжката дружба е като варено яйце. Ако го споделиш е по-вкусно, ако го скриеш се разваля. Помня как всичко се решаваше на игрището. Кой ще вземе последното парче хляб, кой ще носи дърва, кой ще пази вратата. Сега дядо го няма, но още чувам смеха им вечер, когато вятърът минава край двора. Дай, Господи, на всички мъже да намерят приятел, с когото единия да ритат и болка да споделят, да има винаги обич и топлина в сърцата ни. Амин.